Така фокусира. Карла! Чочка! Чочо! Да. Идеята е да покаже, че тя няма желание да яде котка. Оп! Така. Така ще ги фани свечи. Айде, иди, роялка ми. Чочо как гледа нещастно. Чочо! Чочо гледа нещастно. Изяде ли ти манчета? Я ляни какво направи? Види кучето очисти. Да. Той е възмутен. Айде, Карла. Айде. Чакай, Тофан дойде. Тофан може да и Дали стане обратно клипа. Котка иде куче. Може да стане котка яде куче. Да. Така. Тофане. Карла, айде. Чакай, че ме е страх си. Той на по-големи скача. Чочо, айди, ласи дояш градовик. Айди. Карла, айде.